Добър вечер. Вие гледате По света и у нас с подкрепата на взаимозастрахователно дружество БГ План. Дами и господа, добър вечер! Предстоят 30 минути с по-важното от изминалия ден у нас и по света. Останете с новините на канал 1. Добър вечер, дами и господа, с новините на днешния 4 февруари. Добър ден, уважаеми зрители! Точно в 11 вие гледате извънредна емисия новини. Убит избирател и престрелки. Домашни лекари.
въпреки че президентът и Бюджет 2017 е окончателно прият в парламента. В първия ден на декември това е централната емисия по света и у нас. Добър вечер, здравейте с новините в 18. Аз съм Марин Маринов. Гръцките фермери са... Това е по света и у нас. Добър ден! С указ президентът Румен Радев насрочи извънреден визит. Това са късните новини по света и у нас във вторник, 24 януари. Добър вечер. Извънредните парламентарни избори. Това са късните новини на БНТ в неделя. Добър вечер! Добър вечер, това е по света и у нас. Аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосев. Протестиращи с искане за оставка на министър Петя Аврамова и правителството опитаха да нахуят в регионалното министерство. Полицията ги спря. Резултатът – обгазени по... Още двама убиха герой. Сблъсъци между протестиращи и полицаи пред регионалното министерство след... Ден преди протеста на зърнопроизводителите. Според премиера, основният им проблем е решен. България може да определи колко и от кои украински... Премиерът готов да се извини... Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Часове преди утрешния протест на зърнопроизводителите започнаха разговорите за съставяне на правителство. Какво обсъдиха на първия кръг ГЕРБ, СДС и Демократична България? Президентът година. По света и у нас започва. Очаквам до нова година да има. Питам Ихнева. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Собственик на спедиторска
Нов политически сблъсък между президента и правителството. Този път за продажбата на държавни имоти с отпаднала необходимост. По света и у нас започва. Борбата с огнената стихия продължи въвеждането на еврото. Това е по света и у нас в 20. Аз съм Нора Арсова. Добър вечер. Бедственото положение в района на Сунгурларе остава в сила заради големия пожар, който